Хореографията за престрояване от фигура в фигура, винаги си логични връзките. Много добър треньор. Изключително трудни композиции прави, рисковани. Моите наблюдения, че винаги на една от композициите си тя залага на класическа музика. Миналата година на Лебедово езеро бяха съчетанието с обръчи. И това, което прави е почти никога не сменя една от композициите си за Олимпийските игри. Класическа музика, която и влияе много на публиката. И обикновено двете композиции никога не се приличат, винаги са коренно различен стил. Стабилни са италианките, нежни, ефирни. Стабилна игра показват те и през изминалата година ги наблюдавах. Имах възможността и на европейското на живо, и на световното. Много добра композиция, сложна композиция, добър синхрон показаха. Много добра работа с уред, много добра работа без уред. Много сложни колаборации. Състава на Русия излиза на трето място във временното класиране с 21,800. Преди да видим оценката на Италия, за сега води Беларус с 23,350. Украина има 23,150, Русия 21,800. Очакваме оценката на италианките. Със сигурност ще разместят класирането италианците. И според мен ще победат в тази група. Абсолютно. Може би най-добрата композиция до момента. А сега да чуем и какво е мнението на Иляна Раева за представянето на Невяна Варинова, на Катрин Тасева, президентът на Българската федерация по художествена гимнастика Иляна Раева. Госпожо